Светлението не знам дали ще е достатъчно. Ще стигне. Тук е и царския клуб. Сега можеш да ми обясниш малко от историята на всяко едно нещо. Това, както вече спомена, от какво е направено? Това е липа горе. Тайната вечера е липа. Липа. Кога си го правил? Преди година някъде. Колко време ти отне? 2013, мисля, че около 2 месеца. Беше така горе-долу толкова. Кръста също беше много е сложен, ажурна резба и то е мура. Другото всичко това е мура. И тук се оформя един така семейен параклис. Олтарче такова, апостол Филип. Значи тук е усъвместено заедно с царския клуб, защото аз съм монархист и тук има автентични снимки как съм го посрещнал Негово Величество. Това е цар Юрут. Цар Юрут е това тук. Тук са си автентични снимки на царя, на цялата Третото българско царство. Така, а това е на царица Йоанна китарата. Може да я снимаш. Сега тук отзад има една икона изключително ценна. Тя е Петър и Павел. Тя беше оценена 95-та година. Само съм сложил. Тя само е консервирана ръчно, защото е така в това съм сложил. Държаха по-рано по банките, но там вече търсят нещо друго. Петър и Павела, тя е така, просто е похабена от времето, но иначе е изключително. Семейно е къде да я извадя, тук ще я извадя, но понеже не съм лятно време гледам някой друга работа да свърши и за това такова. Какво липсва на българското изкуство? Какво липсва на българското изкуство? Да. На българското изкуство в момента талантите ги има. Талантите ги има. Консумация. Изкуството, което се прави, да може да се консумира, но това може да се получи само при дигане на стандарта, евентуално да може да е достъпен. Изкуството да е достъпно, за да може да се консумира. Няма кой да не иска изкуство. Няма кой да не иска да си смени картинките в къщата, паната и така нататък, но няма възможност финансово да го направи. Значи тук има неща от Ефес, къде е родена Богородица, има от Света гора, кръстове, нали, автентични, с къщата си са заедно тук. Те си са заедно с къщата тук, 28 година. Дядо ми е работил по Света гора и той ги е донасял от Света гора тия неща, всичките тук. И си стоят така и аз реших да направим този параклис. И така, да си имаме тук, да си се прекланяме на Бога по-малко. И така. Ето, може ли тук съм карвал и бат Бойко. Ма интересно. Наистина ли? Да, его това е специално за мен 2005 година, когато беше кандидат за народен представител от НДСВ. Той тогава от НДСВ е бил? От НДСВ беше кандидат. И така. И тук съм. Мои снимки по щатите, в Словалката имам снимка вътре и така нататък. Смерлин Марло, копия и така нататък. Това са снимки, които съм го посрещал тук, Негово Величество. И са интересни. Много архива имам. Нататък да отварям, нали? Абсолютно. Само малко осветлението ми е много такова. Забелязвам, че има мотиви египетски. Забелязвам, че да. И даже в нашата стая имаше. Има, да. Има такива. Не знаеш, изкуство. Аз падам в така и в да ги събирам тия автентични неща. Тук имам много интересни неща от 1944 година, зловещите времена на бившите комунисти, днескашни, които списъците на избитите без съд и присъда до нова година, 1944-та. Всичко консервирано тук.
съм го запазил. Автентични плакати от промяната насам, гласност и така нататък. Много антични неща има тук. Това е една много интересна карта, която впечатлява много интересно. Чие е това? Кое? Сънувахте до мене. Сънувахте до мен. Това са стари плочи на... Не мога да видя тук далечка ми идва малко. Но са такова. Свириш ли? Свира, да. Китара свири, бас-китара и всичко свира. Да. И така. Какво друго? Този плакат от коя година? Това са 89-та. СДС, първите плакати. Откъде си го взел? От когато бяха... Но погоди. Когато бяха тия промените в България. Те фактически още не са успели да се свършват промените, но от тогава са нещата. И така. Улицата, на която сме вънка, беше Тодор Паница и аз успях да възстановя истинското име, царица Йоана. Сега в момента и така. Гоце Делчев за оригинален барелев. Да, оригинален барелев, много хубаво. Как точно се прави това? Каква е процедурата? Как се прави? Създаването на